Приятелите много често се интересуват от тайните изкуства и по-специално дори от черните изкуства. И непрекъснато има молби въпроси да бъдат разкрити някои тайни. Разбира се, такива, които могат да бъдат разкрити. И затова, експериментирайки както обикновено с звук и видео, виждате тук на обичайният фон и тази маска, която всъщност това е софтуерна маска, която е наложена по компютърен път върху моя скромност. Реших, нали, малко да открехна завесата на тайните и една тема, която която преди имаше така няколко въпроси. Как се разпознават помежду си членовете на тайните общества? Има много начини за разпознаване, както вербални, от рода на пароли, фрази, специални изрази, които се вмъкват в устната или в писмената реч, така и невербални, като един от основните невербални знаци за разпознаване, това са поздравите или това, което ние наричаме ръкостискания. Разбира се, има различни видове поздрави, свързани с ръкостисканията, и всяко, нали, тайно общество има своя система от такива тайни поздрави, тайни знаци с ръка. Тоест, когато се срещнат двама дори непознати членове на тайното общество, те по начина, по който се поздравяват, по който изпълняват ръкостискането или поздравът, нали, се познават съответно не само дали са членове или не, но всеки телеграфира на другия, на коя степен е, дали е на по-ниска степен, дали е на същата степен, дали е на по-висока степен. Във връзка с ръкостисканията, аз ще ги обясня на нещата принципно, дали, без да показвам самите тайни знаци, но просто да разберете каква е логиката и системата, която седи зад тях. Първо имаме, нали, това, което е нормалното ръкостискане, когато имаме ръка в ръка. Нали, просто когато ръцете се съединяват, нали, по някаква форма, нали, това е в областта на дланите. Нали. Имаме втори вид ръкостискане на по-високо ниво, когато контакта вече не е в дланите, а е в областта на китките. Тоест, контакта става в областта на китката по различен начин. И това е втората степен. Третата степен, която е по-горна, по-виша, когато контактът е в областта на лактите. Тоест, имаме вече някакъв захват, нали, за лактите. И да резюмирам до тук. Първа степен захват на дланите или контакт на дланите. Втора степен, който включва контакт с китката. Трета степен, която включва контакт, нали, с лактите. Четвърта степен, отивам още по-нагоре, контакт с рамената. Нали? Това е, когато в поздрава се докосва по някакъв начин рамото. И петата степен, нали, това е контакт с гърдите, когато имаме съответно, нали, контакт с гърдите. Тоест, ето виждате, че това са пет, нали, такива контакта. Нали? Най-простия, нали, това е профанното ръкостискане, здравей, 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 здравей. Но в тайните общества, в тайните секти, в тайните ордени,
При тях ръкостискането не е по този най-обикновения профанен начин, а когато се прави захвата, нали, се съответно правят, нали, някои по-особени такива контакти на ръцете в по-различна форма, нали, и също се акцентира с такъв един скрит натиск, нали, който натиск може да бъде с който и да е от петте пръста. Значи може да имаме натиск с палеца, може да имаме с показалец, с средния пръст, с безименния, с котрето. Т.е. виждате, че само това първо ръкостискане, което е длан в длан, нали, ние може да телеграфираме някакво послание, съответно с натиск, който упражняваме върху ръката на партньора със съответния пръст. Нали. Освен самата форма, нали, която може да бъде различна, може да бъде, нали, съвсем така повърхностно съединение на ръцете в първата фаланга, може да е във втората фаланга, а може да и по-навътре вече към китката. Тоест, колкото по-навътре отива захвата, нали, толкова е по-висока степен на съответните посветени в тайните общества. Вече следващия поздрав, който е на втората по-висока степен, и както казах, това е някакъв захват на китката, дали от външната страна, дали от вътрешната страна. Нали? Това вече също има пет различни варианта, като тези пет варианта, нали, са в зависимост от това съответното лице, съответния посветен, на каква степен е. Нали? Всеки се ръкува по начина, който е задължителен за неговата степен. Тоест, винаги, нали, може да се познае по начина на ръковане, по начина на поздрав, съответното лице, на коя степен е. Вече от тук нататък, нали, следващия на по-високата степен, да кажем условно трета, нали, това когато имаме някакъв контакт къмто лактите. Нали. За този контакт в областта на лактите, той може да бъде отдолу на лакътя, нали, може да бъде отгоре тук в сгъвката на ръката, нали, има това различен смисъл. Може да бъде от външната страна на лакътя, може да бъде от вътрешната страна, може да бъде отдолу на лакътя, може да бъде отзад на лакътя. Нали. Тоест дали е отвънка, дали е отвътре, дали е отгоре, дали е по-напред, дали е отзад, нали, пак пред варианта, има съответно, нали, значение. Тоест всеки от тези поздрави или ръкостискане условно има по 5 подварианта, нали, всеки от които означава съответната степен иерархична и, нали, съответния таен знак, съответния подтекст. Нали. Следващо вече, естествено, логиката, нали, тръгваме от долата, минаваме към през китката, нали, през лакътя и вече следващия поздрав, нали, който е свързан с рамената. Тук може би сте виждали по филми, по телевизия, на фото си, нали, когато има потупване по рамото, нали, или полагане на ръка върху рамото, като също имаме тук и пет различни варианта. Сега ръката може да бъде отпред на рамото, може да бъде тук отстрани на рамото, нали, може да бъде отгоре. Отгоре на рамото, може да бъде от вътрешната, отдолна страна на рамото. Пак са това пет различни такива варианта на поздрави, като, нали, има всеки определен, такова, определено вътрешно тайно значение. И това беше четвърто. И пет, да, това е контакта с гърдите. Нали? Съответно, тук също имаме варианти различни, нали, може дясна гърда в дясна, нали, в лява в лява, нали, дясна и всичко, да, също имаме пет различни варианта. Това, тези форми всъщност на тайни поздрави, тайни сигнали, те не са свързани само единствено с такова ръкостискане. Това е, нали, цялостната форма на поздрава,
начина по който подаваме ръката и начина по който захващаме ръката на другия, с който се поздравяваме, натискът, който се упражнява съответно с пръст, нали, с длан, с горна част, нали, с долна част на ръката, нали, силата, с която се упражнява този натиск, и също много е важно времетраенето на поздрава. И тук, нали, поздравите имат също такава ритуална форма, така наречените братски целувки. Нали. Също сте виждали, когато се срещат държавни глави или официални лица, много често те, за да демонстрират така близост, се прегръщат, се целуват, и тук вече има значение, нали, дали тази прегръдка, целувка е единична, просто, нали, така да, дали е двойна, нали, ляво-дясно, и съответно вече друг смисъл, ако е дясно-ляво, дали е тройна ляво, дясно-ляво, или обратното може да бъде, нали, дясно, ляво, дясно, нали, в двата случая значението е различно. Нали. И също имаме четворна, петорна такава прегръдка, целувка. Нали. Това е така наречения братска прегръдка или братски поздрави, като също, нали, има пет различни, както казах, под варианта, нали, вътрешни. И също вече, когато, нали, с гърдите. Тоест, виждате как всичко е построено в една логика. Нали. Първо длан в длан, след това китка, китка, нали, след това лакът, лакът, нали, след това рамо, рамо, нали, и след това гърди, гърди. Нали. И тук вече има такива някои още по-вътрешни нюанси. Да кажем, че има поздрави, които са с отворена ръка, с отворена длан, нали, всички тези, които са. Обаче има, които са свързани с юмрук. Нали. В бойните тиско, знаете, в Шаолин има, да кажем, такъв поздрав, но там вече също има най-различни варианти. Нали. Едно е дясна длан затворена, лява отворена, друго е, нали, по обратния път. Едно е, ако дланите са изнесени напред, друго, ако са изнесени вътре към тялото, нали, т.е. тези тайни знаци поздрави, те имат много така широко приложение, нали, и както на Запада в Европа, в Америка, така и на изтока, нали, в Азия, където там, нали, най-характерни са тези поздрави знаци в бойните изкуства. И там, да кажем, има знак, който е горе, нали, има знак обратно, който е, нали, така, има знак, който е със съединен тук триъгълник, нали, има знак, който е с триъгълник надолу, нали, има знаци, които са свързани вече, може да няма ръкуване, т.е. да няма пряк контакт, а само поставяне на ръката, нали, примерно да постави ръката по този начин и да се постави ръката по другия начин. И да отворена, отворена, затворена, нали, или в китайските тайни общества на триадите, ако сте чували, нали, там, да кажем, полагане на ръката върху слънчевия възел, нали, или полагане на двете ръце тук. Нали. Това са различни такива тайни знаци, които телеграфират, нали, така невербална комуникация, служи за поздрав, нали, служи за разпознаване. Общо взето разбрахте какъв е смисъл. Значи тук какво важното да се запомня. На първо място, че съществуват много такива цялостна система на такива тайни разпознавателни поздрави знаци. Второ, че тази система има своя такава вътрешна логика, която пак е изградена върху тази вътрешна логика, в която ние често говорим. Нали? Това е логиката на петте първоелемента. Земя, вода, огън, въздух, етер. Нали? И на базата на това, че всеки от петте първоелемента има съответно, нали, пет вътрешни подраздела, т.е. и кажем елемента Земя, се подразделя на под елементи също 5, т.е. има 5 по 5, 25,
имаме 25 варианта, така да се каже, че може, най-общо, че имаме 25 варианта на тайни такива вътрешни поздрави. Обаче това не е крайната истина, тъй като тук вече има и другия фактор, който е ин и ян. Нали? Тоест плюс и минус, нали? Луна, Слънце, изобщо тези противоположности, да кажем, нали? Ян, нали, това са поздравите, при които ръката е отворена, нали, знаци, при които дланта е отворена, нали, съответно и ин, когато е затворено. Знаете, примерно рапърите и нали, някои от мексиканските тайни, от картелите, имат такива поздрави с различни форми, нали, на такива контакти с юмрук, нали, които те са също. Нали, такава много широка система. И тук вече имаме и съответно, както стана дума, че трядите имат, те имат, вече при тях има значение как са поставени пръстите. Нали, знаете, универсалния знак, който е. Нали, така или така или така или така. Нали. Това са таки. И защо съществува такъв тайен език на жестовете, който е свързан с поздрав, с телеграфиране на степен, с взаимно разпознаване, на телеграфиране на съответната иерархична степен, която е в съответното тайно общество, т.е. на една много така широка разгърната система. Тази система, тя е много стара, тя не е на нещо ново измислено, тя е на стотици, а в някои случаи, нали, и на хиляди години. И се, нали, по такъв начин оформява постепенно. И естествено вече там има най-различни комбинации. Да кажем, единия от тези двама, които се поздравяват, нали, може с неговата степен, той с отворена ръка контактува съответно. Нали. Другия, който е, да кажем, той вече в друга степен, нали, друга иерархична позиция, нали, при него, нали, вече с затворена ръка, нали, с нали, съответния жест. И то имаме най-различен такъв вариант от различни варианти от различни комбинации. Да кажем, че ако основните са 25, но отчетеме, че имаме, нали, отворена ръка, имаме затворена ръка, нали, стават веднага, нали, стават 20 и 5 стават 50. Нали. Оттам нататък вече тия 50, нали, като се има предвид, нали, че има нюанси, при които някои са така, някои са иначе, нали, стават още повече и още повече. Ето, нали, споделям ви така, да се каже, една система, която относително тайна, без да ви издавам, нали, конкретно самите тайни. И след, че просто темата така е любопитна, нали, интересна, на всеки ще му бъде, деца казва, за разширяване на кръгозора, полезно тези неща, в този най-общ план да ги знае. Така че това е за тези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и да опознаят по-добре света, в който живеем, и бъдете здрави!